Здравейте хора, връщам се от отварянето на 10 дедбоксове. Просто ми спря батерията на телефона и затова сега пак се включвам. Падна ми се Hood Shelly, който е Mythic Skin, и Леон, който и той е Mythic Skin. Така, сега ще се превключа на другите акаунти. Вече съм на другия ми акаунт. И така, 10 дедбоксове, 10 неща. На тройката Светка. Добре, пак добре. Скинче. Така. Втория дедбокс. 9 неща. Девет неща и Светка от девятката. Вау. Вау. Пак 3 святка. Това е ужасен скин. Въобще не се радвам, че ми се падна. 9 неща. Топин. Става. 11 неща. И тук може да не се падне нещо от сорта на худ. Не. Тоски, но не ми хареса просто. Напам. Нека да видим. 9 неща. Този пин е як. Така. 9 неща. Така. Десет неща. Супер. На четворката. Жалко, че и този скин го добавиха, защото мислих, че е OG. Преди го взех от турнамент на основния ми акаунт. 9 неща. Така. Ще се превключим на другия акаунт. Така, превключихме се. Това е на сестра ми акаунта, който тя не го играе. Просто го създадох да има. 9 неща. Нов герой. Това е предпоследния акаунт. 10 неща, супер. Зомброк. 9 неща. Девет неща. Отново. Пак 9 неща. Разочароваш ме. Не. Доски е много. Мисля, не е готино. Ще даде ли още една десятка? Не знам. Може би това е последния. 10 неща. Свети на петичката. Нека да видим. Добре. Да. Сега се превключа на другия последен акаунт. И ето го и последният акаунт, къде ще отваряме тези дедбоксове. Първи дедбокс. 11 неща. На петичката свети, така. На петичката.
Нека да видим. Траш Пени, Панда Пени. И на мен ми се падна на основния акаунт, когато отварях двата боксове. Така. Втори. 9. Трети мегабокс. Дед бокс. Пак 9. Светка на двойката. Добре. Този скин е ужасен, защо Brawl Stars ми го дава? По-добре да остана без нищо, отколкото този топ скин. Добре, 9 неща. 3, 2, 1. Този пин е много як. Мисля. Пишете в коментарите кой пин най-много ви харесва. Така 11. 8. Пак пам. Колко пинчета нахвърли тук. И спрейове. Така. Така. Девет неща. О, Светна. О, Бери. Нов герой. Супер. И това беше края на видеото. Надявам се да ви е харесало. Чао от мен.